Здравейте на всички, аз съм Алекс. Имам да отговоря на няколко въпроса днес. Първият ми въпрос е от Севчи Бождарова и тя ме пита: как разбра, че си гей? Севи, обещавам ти да направя отделен клип за този въпрос, защото е малко по-дълъг. Ивайло Вачков ме пита: какво те привлича най-много в един човек? Усмивката. Най-много ме привлича усмивката. Матей Иванов ме пита: какво най-много те вълнува в живота ти? Да пътувам. Умирам да пътувам и да не знам къде. Ани ДДС ме пита: с кого говоря по телефона последно? Говорих последно вчера с човек, който в същото време говорих за първи път, но разговорът беше много вълнуващ, много як. Ремонт. Матей Иванов ме пита: би ли се влюбвал от пръв поглед? Да. И май се случва. Асен Асенов ме пита: какъв цвят е косата ти в момента? В момента косата ми е нещо смеса от черно, тъмно кисеняво. Е така. Но нещо тъмно е. Така изглежда. Катито Евро ме пита: как върви даскалото? Бива. Добре. Зозо И ме пита: какво мислиш за себе си? Не знам. Не съм мислил по тая тема. Анонимния Б пита: каква музика слушаш? По принципа не деля музиката, но не съм окончателен фен на чалгата, искам да кажа. Но по принцип слушам всякакъв вид музика. Само да ми хареса. Зори Ту ме пита: в кого си влюбен? Ако не си, защо? Мисля, че окончателно преди някъде около седмица се влюбих в един човек, но все още не съм споделил чувствата си и просто не знам как ще провървят нещата. Това бяха днешните въпроси и отговори с мен. Още път да кажа, обещавам на Севито Иванова, че ще направя отделен клип за нейния въпрос. Севито Бождарова беше го говоря. Че ще направя отделен клип с въпроса и за сега. Чао, чао.